Да, високите цели. Разбира се, винаги се поставя високи цели. Между другото, аз малко изпреварих, когато казах, че със сигурност бе не винаги с голямата картина в главата си, но е факт, че ако високите цели не са били част от неговата концепция, от, въобще от, от цялото му виждане за бизнеса, той няма как да стигне до тези милиарди. Тоест, ако трябва да се върна обратно към примера ни с палатката и с триетажната къща, няма как без да предвидим триетажната къща, ние да се предвижим от палатка в триетажна къща. И нещо много важно, освен големи цели, те трябва да бъдат конкретни, да бъдат измерими. Защото повтаряме за енти път. Не можеш да подобриш нещо, ако не можеш да го измериш. Какво значи това? Бъдете максимално конкретен. Много често чувам, аз искам да бъда много добър брокер. Чудесно, как изглежда много добрия брокер, опиши ми го. Или как ще разбереш, че ти стана много добър брокер. Или аз искам да изкарам много пари. Чудесно, колко означава ето, много пари. Ето ти един лев вече имаш повече. Да, защото много пари за един е едно, за теб е друго, за трети е трето. Защото за главния човек 5 лева са много пари, за изключително сития, който има една брой яхти къщи, 5 лева са просто бъкшиша, който остава на таксиметровия шофьор. Затова имайте конкретни цели, а именно. Ако тези конкретни цели са, искам да продам тази година 50 имота, искам тази година да изкарам личен доход 100 000 лева, искам тази година да прекарам 25 дни почивка, искам тази година да заведа семейството си на 3 екскурзии в 3 различни европейски столици. Колкото са по-конкретни, законът на привличането, да, на подсъзнателно и на съзнателно ниво работи и следва, разбира се, планът за постигането. И на ниво това Бен казва, да, винаги конкретни цели.